Нашата позиция на Коалиция за България е, че закона за изменение и допълнение на закона за приватизацията след приватизационен контрол на четиримата народни представители не само трябва да бъде изтеглен от дневния ред за тази седмица, а трябва да бъде изтеглен изцяло като законопроект от Народното събрание. Причините са две, но първата е причина е свързана с това, че този законопроект е в противовес с закона за приватизация след приватизационен контрол. Той се опитва да заобиколи закона за приватизация след приватизационен контрол, в смисъл на това, че инициатива за изваждане от досегашния закон на предприятия от списъка забранителния за приватизация има право единствено Министерски съвет, но не и народни представители. Така че те, ако желаяха да направят това, трябваше да променят член 3 на закона за приватизацията, алинея 1 и алинея 3, и след това да направят предложение за изменение на този забранителен списък. И втората причина е, че от него прозират ясни лобистки интереси към 4 апетитни предприятия, апетитни с собствеността, с която те разполагат. Български пощи, Адис, Военното издателство и Профей. Интересно е, че когато се предлагат подобни законопроекти от управляващото мнозинство, няма никакви мотиви каква е целта на изваждането им от списъка, т.е. на обявяването им за приватизация. В момента чувам оправдание пред синдикатите, че виждате ли, ние ги ваним от списъка, но това не означава, че тези предприятия ще бъдат приватизирани. Не е вярно. Член 3 на закона гласи, че всички предприятия, които не са в забранителния списък, са предприятия, които могат да бъдат приватизирани, така че самия акт на изваждане от списъка означава, че тези предприятия вече може всяка една от институциите да ги обяви за приватизация без какъвто и да е проблем. И още нещо искам да ви информирам, което така успешно се прикрива от и ръководството на Народното събрание. Ние предложихме законопроект, в който задължаваме българското правителство за всяко едно предприятие, което ще бъде извадено от списъка, да представи стратегия за неговата приватизация, с което ще се счита одобрена, разбира се, от Народното събрание. След одобряването на тази стратегия вече ще се счита, че започва процедура по приватизация. В противен случай, ако няма такава стратегия, предприятието не може да бъде обявено за приватизация. За съжаление, този наш законопроект беше категорично отхвърлен от комисията. Да се надяваме, че разумът ще надделее и в пленарна зала ще бъде подкрепен, защото той е разумен закон. Защото това е закон на разумната политика в България.